Така, сега ще видите Кристиян как ще прави ненормални трикове. Айде, почвай. Айде, бъди щастник. Аре, бе, изписти. Така, дай. Ей, ще му убиеш, бе. Остана, бе. Ай, стай, че бе кола и ще уби. Ще сгази как беше. Снимай. Ди. Ти ми кърмата, бе. Ето. Както вижте, кърмата му е ужасно крива. Вижте коляното, ви? Ето и коляното му, ама айде пак. Това. Стрига това клипче.